Това е лудост! Аз не мога да го направя. Отказвам се. Погледни се в огледалото и ми кажи, че познаваш собственото си отражение. Защото аз не мога да те позная. Трябва да заличиш мъглевината, докато все още можеш. Докато все още имаш време. Ще бъде твърде късно, ако не го направиш сега. Ако ти ме познаваш истински, щеше да знаеш колко е важна тя за мен. Няма да го направя. Прав си. Наистина не те познавам. Не те познавам. Не мога да повярвам, че вярваш в една илюзия. В една купчина звезден прах и отломки. Мъглевината е паразит, който те унищожава. Тя е клетка, която... Това е моят дом! Чуй ме. Не очаквам да разбереш. И не искам никой да разбира. Това е моят свят. Тук намерих нещо важно. Нещо важно за мен. Нещо значимо за мен. Нещо повече от самия мен. И не мога да изтръгна това място от сърцето си. Аз не успях да се заземя в матрицата. Не го направих. Аз нямам друг избор. Значи ще пренебрегнеш всички, които те обичат? Всички, които те очакват да се върнеш? Това не е вярно. Тогава защо си все още тук? Защо не осъзнаваш, че си много повече от междуизмерен скитник? Всичко може да си бъде както преди, само ако се върнеш. Че си значим за тях, за всички тях. Дори и за мен. Повярвай ми. Мъглевината е паразит, който те убива бавно. И вярвам, че ти го знаеш. Мъглевината е звезда, която никога няма да изгрее. Моля те, върни се у дома. Моля те! Искам да се прибера от дома. Искам да се прибера вкъщи. Тук съм. Дори не знам от колко време съм тук. Само знам, че искам да се прибера от дома. Искам да се прибера от дома! Мислех си, че ще успея. Че звездата ще изгрее. Вярвах го. Проклета наивност.
Тя ме доведе до тук. Сега съм далеч от всички тях. От всички тях. Всички мои усилия и труд, вложени в тази илюзия, са били напразно. Какво направих? Не вярвах, че ще го кажа някога. Но е време. Време е. Компютър. Започни операция Армагедон.